Здравейте, гледате Лице в лице. Ако искате, може да оцените сигурността на оградата на границата ни с Турция. Може да го направите, като сканирате кода, който виждате на мониторите си. А първият ми гост днес е вицепремиерът и вътрешен министър Иван Демерджиев. Здравейте. Здравейте. Защо Шенген се превръща все повече в мираж? Ето, не знам, знаете последните новини. Вчера и канцлера на Австрия, въпреки че беше там, остана на позиция, че е категорично срещу влизането ни бързо. А днес Нидерландия казала отново. Румъния, да, България не. Не мога да споделя виждането ви, че се превръща в мираж. Напротив, активната работа, която извършихме тези вече близо 6 месеца, доста ни приближи към тази цел, която беше всъщност неглижирана в предходните месеци. Някакси се приемаше, че от само себе си България ще стане член на Шенгенското пространство. Идентифицирайки риска това да не стане по естествен път, както и не стана, много бързо се събрахме трите отговорни министерства, Министерството на вътрешните работи, Министерството на правосъдието и Министерството на външните работи и положихме изключителни усилия. Всъщност, Министерството на вътрешните работи направи така, че България да издържи успешно двете проверки, които комисията изпрати с международни експерти. И всъщност ние сме покрили всички критерии технически, които бяха необходими и сме минали по пътя, по който комисията предначерта за успешен завършик на този процес. Какво казва Австрия? Много внимателно тук трябва да се слушаме в гласа на Австрия. Австрия няколко пъти ни каза, включително и вътрешния министър, ние нямаме претенции към България или Румъния, включително нямаме претенции към България по начина, по който опазва външната граница на Съюза. Но ние имаме претенции към Европейската комисия, защото Шенген не функционира. Има възстановени вътрешни граници, например между Германия и Австрия, между Чехия и Словакия, което никога не е било. И всъщност тяхната теза е, че докато не бъдат решени тези проблеми, не бива да се разширява Шенген. И втората теза, която ние напълно споделяме, е, че държавите, които охраняват външна граница, в това число и България, която охранява една от най-тежките външни граници заедно с Гърция, трябва да бъдат подпомогнати много по-активно от страна на комисията и останалите европейски държави. И тук сме абсолютно на едно мнение с Австрия, като те споделят това мнение и те поеха дори ангажимента да лобират пред комисията, наред с нас, наред с Гърция, фокуса на внимание да се измести към външната граница. И да получим пари, помня, става дума. Не само пари, не говорим само за пари, ние говорим за солидарност. Не може държавите във вътрешността да смятат, че отговорност единствено на държавите по външните граници е да пазят външните граници. И всъщност единственото ни така разминаване в позициите с Австрия, че според Австрия, България и Румъния трябва да влезат тогава, когато Шенген започне да функционира, а според нас включването на България и Румъния в Шенген само ще подпомогне по-доброто опазване на външните граници. Всъщност, канцлера и вътрешния министър се запознаха много подробно с начина, по който процедираме. Направихме един полет на около 30 метра над граничното съоръжение. Видяха силите, видяха самото съоръжение, видяха техниката, с която разполагаме. Запознахме ги. И какво казаха? Какво е положението с техниката? Те казаха, че ние се справяме много добре на фона на ситуацията към момента, но и двете страни сме на мнение, че ние имаме нужда от още много техника, за да обезпечим достатъчно сигурно и добре. Каква техника ни трябва, господин Демерджиев? Всякаква. Най-кратки отговор е всякаква. Първо, самото съоръжение, аз го наричам ограда. И то ограда, без да, никакви, стига с тези да, безсмислени ефемизми. Ограда не ни помага особено много, аз съм го казвал многократно. Тоест, в момента ние разработваме. Тя не е добре построена, слаба. Тя се преодолява изключително бързо и лесно. Това е проблема на тази ограда. Има, за пример, гръцката ограда, която не може да се преодолее нито бързо, нито защо лесно. Защо нашата е ниска? Какъв е проблемът? Първо е ниска, второ е изградена от изключително слаб материал, който се реже много лесно. Трето може да бъде лесно подкопана, тъй като няма никаква основа под нея. Така че се преодолява по всякакъв начин изключително бързо. За да не става това, ние сме обезпечили зоната зад оградата с друга техника. За съжаление, този процес не беше завършил, когато аз стъпих като вътрешен министър. Има още 110 км, които трябва да бъдат технически обезпечени в най-трудната гранична зона. Това е зоната между Малко Търново и Резово. Там е изключително тежък терена. Там нямаше изградена такава техника. Сега в момента работим по нейното проектиране и изграждане, което ще започне да се изпълнява съвсем скоро. И всъщност другото, което ние правим, е да насищаме тези зони с жива сила, което
обезкървява МВР практически и ни отнема възможността да изпълняваме функциите си на други места, защото там се командироват сили на жандармерията, сили на полицията, командироват се и военни дори, за да оплътнат липсващата. Тоест, ние Новограда не можем да построим очевидно, а тази, казвате, е лесно преодолима. С Гърция обсъждаме възможността и ще искаме категорично съвместно двете държави от комисията да ни подпомогне за изграждането на ограда. Но това вече е въпрос на Новограда, изцяло Новограда. Изцяло Новограда. На място на Великата китайска стена. Аз не бих я нарекал така. Няма да използвам определение, не искам да. Но гръцката ограда, пак казвам, тя е 6 метра висока, изключително здраво съоръжение и двете страни сме на мнение, както и Австрия се присъедини към това мнение, че само такова надежно съоръжение може да спре този огромен мигрантски натиск. Ако получим 2 милиарда, както се говори, или повече, можем ли да постигнем това? Категорично да. Категорично да, можем да обезпечим изключително ниво на сигурност не за себе си, а за Съюза. Сега, по повод за Шенген, все пак съм длъжна да отбележа, че днес излезе нова информация. И тя е на Нидерландия, която казва отново, ние нямаме никакъв проблем с Румъния. Румъния може да стане член на Шенген, България не. Значи, казвате, технически сме се справили. Точно. Тогава какъв е проблема, господин Демерджиев, за да е толкова ясна нидерландската позиция? Ами тя не е много ясна, защото мотивите на тази позиция липсват. Иначе като заявено намерение и крайно решение, тя е ясна, но мотивите, които ни се предлагат, са най-различни през цялото време. Дори и сега. Сменят се? Сменят се, да. Дори и сега на 26-ти има съвет в формат правосъдие и вътрешен ред. Отново имам среща с моя нидерландски колега, защото ще ние през цялото ли? Време, естествено, аз го питам всеки път. Какво ви отговаря? Различни причини се сочат, но най-честата причина. Най-честата причина, която се сочи, че според Нидерландия неправилно е отпаднал механизма за сътрудничество и контрол, с който всъщност от 2007 година се проверяваха достиженията на България в сферата на прилагането на европейското законодателство, върховенството на правото, борбата с корупцията и така нататък. Той е отпаднал. Европейската комисия е категорична, че е отпаднал. Нидерландия нищо, не приема... че не е гласувано. Формално да, е отпаднал. Комисията стои зад тази позиция. Ние сме в една патова ситуация, защото комисията казва, ние не можем да възстановим. А защо ние този механизъм, след като ние имаме парламент, който може да приеме тези закони? Имаме прокуратура, сега... която може да осъществи върховенството на закона. Имаме МВР, имаме ДАНС. Въпросите трябва ли някой да стои? Въпросите ви са много резонни. На първо място Народното събрание трябваше до сега да приеме ключовите законопроекти, които многократно сме заострили вниманието, включително и аз, кои са тези ключови законопроекти. Кои са? Хайде повторете. Закона за изменение и допълнение на наказателно-процесуалния кодекс и закона за съдебната власт, който урежда отговорността на главния прокурор и възможността тя да бъде търсена. Закона, който касае борбата с корупцията и антикорупционната комисия. Закона за подателите на сигнали и лицата, които подават сигнали. Всъщност тези три законопроекта бяха ключови, за да може да се приеме от страна на цялата общност в Европейския съюз, това число и Нидерландия, че ние сме стъпили сериозно на пътя по налагане върховенството на правото и борбата с корупцията. И това беше действието, с което Народното събрание можеше да ни подпомогне в усилията да влезем в Шенген. И аз съм убеден, че ако това беше се случило в този парламент, до сега Нидерландия щеше да е променила позицията си. Това законодателство е важно не само за Шенген. Ние можем да загубим или да забавим огромни средства, милиарди, нещо по повече. Плана за възстановяване и устойчивост. Нещо повече. Тъй като тази глава на плана е преговорите са водени лично от мен в качеството ми на заместник министър на правосъдието и министър на правосъдието, както и вице-премьер Атанас Пеканов. Тоест, ние преговаряхме много тежки и дълги преговори имахме с комисията, за да стигнем до този формат на плана. Не случайно. Идеята е тя да работи тази част от плана и тя да обезпечи прилагане върховенството на правото и борбата с корупцията. С техните експерти имахме много-много часове работа, за да се убедим, че това са мерките, това са целите и тези законопроекти, които служебния кабинет, и тук поздравявам министър Крум Зарков, подготви и внесе в Народното събрание, след като ги гласува. Тези законопроекти е много важно тяхното съдържание. Не просто да се запази наименованието на един законопроект, а съдържанието на тези законопроекти е такова, че да отговаря на целите и мерките, предвидени в плана за възстановяване и устойчивост. И понеже депутатите много така с лекота коментираха как ще променят тези законопроекти, моят съвет и към това и към следващото Народно събрание е с голямо внимание да се отнесат към този въпрос, защото не е важно как ще се казва законопроекта, а да се запази
важното съдържание в него. Сега ето тук са няколко важни детайла, които искам да изясня. От една страна тези, как да кажа, депутати и парламентарни групи, които не приемат това законодателство, имат два основни аргумента. Единият е, че ние сами сме си набутали, така използвам тази думичка по-народному, в плана тези законопроекти, за да се разправяме да се разправят те с главния прокурор. Вие обаче казвате, че това е в някакъв начин, в който те са искали това от нас, така ли? Първо, те частично са прави. Да, сами сме си вкарали тези законопроекти в дневния ред, защото според нас, като служебен кабинет към онзи момент, двата служебни кабинета, ние смятахме и аз продължавам да смятам, че това са правилните реформи, за да се постигне най-сетне някакъв напредък и промяна в сферата на съдебната власт. Там няма никакво съмнение, че ние не стоим добре. Няма никакво съмнение, че доверието, толеранса, както на европейските ни партньори, така и на българските граждани отдавна са изчерпани. И ако тези реформи не бъдат осъществени, ще има сериозна криза в сферата на съдебната власт. Всъщност има и тя ще се задълбочи още повече. Тоест, ние сме отговорили на нуждите и на очакванията на обществото и на очакванията на нашите партньори с тази уредба. И на второ място, тази уредба е препоръчена от редица институции, както на Съюза, така и независими институции, като Съвета на Европа, като Комисията Греко и още много-много други подобни, които следят и препоръчват на всяка една държава в рамките на европейското семейство, как да подобри законодателството си. Така че тези критики са напълно неоснователни. Втори обаче аргумент е, че самите закони не са добри. Тук няма да се съглася с този аргумент. Правилният подход, защото много внимателно са преглеждани тези законопроекти. Те са преглеждани от експертите на Министерството на правосъдието, от експертите на Министерски съвет, от експертите на Европейската комисия. Има становище на редица институции, независими органи, организации по тях. Нито едно не е в отрицателен смисъл. Част от тях бяха подложени на обществено обсъждане. Всъщност всички бяха подложени от Министерски съвет на обществено обсъждане. И най-големите критици на тези законопроекти се оказаха народните представители, но аз бих искал да чуя конкретни аргументи. Защото е тяхна отговорността, господин Демерджиев. Ами тяхна беше отговорността отдавна да решат тези въпроси. Тяхна отговорността да не забравят, че основната роля на Народното събрание всъщност е да упражнява правомощията на законодателната власт. Именно. За съжаление, тази отговорност се подценява. Те казват, тези закони ни харесват. Така когато както са внесени, не са добри. Когато се внесат едни законопроекти, има пълната свобода на Народното събрание. Многократно сме го коментирали, като се започне от комисиите и се стигне до пленарната зала, да ги коментират, обсъждат и коригират при нужда. Само, че след един такъв анонс, този законопроект не е добър. Ако проследите развитието, ще видите, че 90 и над 95% от този недобър законопроект се възпроизвежда. Така че анонса не отговаря после на реалните факти и обстоятелства. Ето един конкретен въпрос, който аз ще ви задам. Този закон за защита на свидетелите не насърчава ли доносничеството? Не, насърчава. Ще ви кажа, аз се сблъскам с този проблем ежедневно в МВР. Да, това е много проблематична тема за мен. Много хора искат да подадат информация. Само, че ги е страх и не искат да разкриват самоличността си. Задачата на този закон е, когато конкретни факти бъдат заявени, те да бъдат проверени. Независимо от това, че този, който ги е заявил, не е разкрил самоличността си, той трябва да бъде защитен по някакъв начин. Включително и с санкциите, после които следват, те най-често се налагат. Но си има ли филтър, който да прецени? Ако аз вас не ви харесвам и реша утре да отида да напиша един донос сигнал, както искате, получавам ли защита? Всичко просто защото не ви харесвам, искам да ви злепоставя. Всичко това се проверява. Един сигнал сам по себе си не може да доведе до никакви последици, освен до извършване на проверка. При една добросъвестна проверка, каквито в момента смея да кажа, че извършваме ние в системата на МВР, сигнала играе ролята само на основание. Ето това да се е въпроса, проверка. Тази проверка. Защото много хора казват, нищо не стига до съда или хората са оправдани. Обаче, ако започнат на прокуратурата да ви проверяват и така ще си стоите 5-6 години на тръни, ако тази проверка съсипва животи, блокира имущества на хора и 5-6 или 10 години тези хора са в стрес, и накрая се окаже, че няма нищо. Това е въпрос. Проверката сама по себе си не блокира нищо. Ако резултатите от проверката са такива, че се установят извършени престъпления или нарушения на данъчното законодателство, да, естествено ще има последици, но няма правила, които да налагат с образуването на проверка, да се налагат обезпечения или някакви санкции, засягащи съществено личността на този, който е проверяван.
Тоест гарантирате, че това няма да насърчи доносничеството, категорично, да. Злепоставянето на врагове и противоборство между бизнеси, защото това също е вариант. Тук не говорим за доносничество. Тук говорим за излагане на конкретни факти, които трябва да бъдат проверени и установени. Когато се дадат тези факти, много по-лесно се насочва вниманието на проверяващите органи и пак казвам, много често се прави опит ние да бъдем подведени, но ние старателно, внимателно проверяваме всеки сигнал. Подаването на сигнал не е равно на вземането на отношение по този сигнал с образуване на наказателно производство или, примерно, данъчна ревизия или проверка. Това имах предвид. Категорично не се слага знак на равенство между двете. Да, защото може някои бизнеси да краде, да съсипва, да замразява по този начин. Защото е много тънка границата много между реда и закона и злоупотребата с реда и закона. Това се случваше и до вчера. Не знам какво толкова ги тревожи депутатите. Имаше такива механизми, които се ползваха за натиск върху конкуренти, за натиск върху хора, които не биват харесвани от властта. Така че този закон не въвежда допълнителни инструменти, с които това да се случи. Напротив, той дава шанс на хората, които се страхуват да разкрият самоличността си, но имат информация, да я дадат на органа, от който зависи да провери тази информация. Ако тя се потвърди, да предприеме съответните действия. От позицията на вицепремиер по сигурността и вътрешен министър, какъв е погледът ви върху корупционната среда в България? Погледът ми е много добър. Виждам много ясно какви са проблемите. И големи ли? И размерите проблемите какви са големи, най-вече поради срастването на политиката и престъпната среда. Сега, като казвам политика, не си представите непременно лидерите на най-големите партии. Не визирам това, даже в момента. Не, че ги изключвам. Но по места много често се оказва, че тези, които упражняват местната власт, техните деца или приближени извършват противозаконна дейност. Това е ясно на обществото, това е бич за обществото в тези населени места. И аз съм дал ясни указания на структурите, които са ми подчинени в Министерството на вътрешните работи, тези хора да бъдат идентифицирани и спрямо тях да бъдат предприети действия и мерки, така че да разберат, че те трябва да се подчинят на закона в една държава, която днес аз смятам, че е правова държава, поне по отношение на нашите действия, които са в началото на една дълга верига, която трябва да доведе до осъдителна присъда в нея. А корупцията по високите етажи на властта? Насякъде има корупцията и докато не се освободим от нея, общественият ресурс няма да отива там, за където е предназначен, а ще отива за съвсем други цели, ще обогатява отделни хора, малко на брой, и това ще води до впечатлението, че няма паричен ресурс в държавата. Напротив, казвал съм го и пак ще го кажа, бюджета на държавата позволява да се извършват всички основни дейности, бюджета на Министерството на вътрешните работи позволява много по-добро обезпечаване на личния състав. Но парите трябва да се влагат за целите, за които са отпуснати, а не да се търси начин как да бъдат усвоени от хора, които не стоят в тези структури. Има ли отношение МВР по разплитането на случая Нексо? Нямаме директно отношение, тъй като там работят прокуратурата и ДАНС. Имаме подпомагащи функции, свързани с извършени претърсвания, изземвания, охрана на вещи. И впрочем, тук ще отворя една скоба. Много често МВР се ползва да извършва такива несвойствени дейности. Например, картините от колекцията на Васил Бошков стоят в един музей. Жандармерията ги охранява. Това е изключителен разход. Над 4 милиона сме похарчили до тук, да не говоря за колко жива сила стои и ги охранява. Вместо да бъдат сложени, примерно, в един трезор в Българска народна банка, да се освободят нашите сили. Зависи от прокуратурата. Многократно съм поставил и ще поставям този въпрос. Защото полицията е за това да бъде на улицата и да помага на хората, а не да стои и да пази вещи, предмети и други. А онези картини, за които, как да кажа, дали Пикасо, ако са оригинали, да, ако са установени вече. Каквито и да са в момента, пак ги пазим ние. Този вече ангажимент идва много в повече. Жандармерията е една сила, която трябва да служи за други дейности. Това е тежката артилерия на МВР. Тя се включва в най-конфликтните точки и зони. Вместо да прави това, ние сме принудени да охраняваме вещи, което е неспецифична дейност за МВР. Тоест, вашите ангажименти по тези случаи са да охранявате картини. Да обезпечим претърсването и изземването, което е извършено в определени жилища, да обезпечим сигурността на тези, които са го извършили, но не сме водили самото разследване. А имате ли възглед по този случай? Не го познавам, за да коментирам случая.
Не. Мислите ли, че има, понеже има парламентарна комисия, мислите ли, че има потенциал да разтърси политическата система? Без да познавам случая, ще бъде спекулация в момента да заявявам позиции. За да се коментира, между другото, винаги е добре, когато се коментира някой случай, да се познава добре, иначе риска да се изложи невярна мнение, позиция или да се подведе аудиторията голям. Предстоят предсрочни парламентарни избори и какви са гаранциите, които вие като вътрешен министър може да дадете, че те ще бъдат честни? И че онези неща, които ние познаваме с протоколи, задраскани, сменени и влачени с чували, няма да се случат. Индийски нишки... Първо, за съжаление... Корпоративен вод, да не изброявам всички иновации. За съжаление, иновации. Парламента продължава традицията да променя правилата, по които ще се провеждат изборите, непосредствено преди да се пристъпи към провеждане на избори. Това ни затруднява много в две насоки. Първо, ние установихме практика, при която да противодействаме успешно, това се видя на предходните избори, на вота по начина, по който беше организиран, така че да няма изкривявания, да няма престъпни намеси, които да доведат до различни резултати спрямо волята на българските граждани. Сега сме поставени отново при различни условия, което ще трябва да промени изцяло тактиката ни, с която да противодействаме на този род престъпления. Наред с това, аз като вицепремиер съм натоварен с задачата да обезпеча и провеждането на изборите чисто като материално обезпечаване, а тук е необходимо ние да се снабдим с близо 12 000 камери, да ги монтираме във всяка секция, за да могат те да излъчват на онлайн платформа броенето на бюлетините и може да прецените сама колко тежко е да се съвместяват толкова много задачи за такъв кратък срок, двумесечен. В този двумесечен срок ние трябва технически да обезпечим изборите по изцяло нов начин, различен от предходния, и в същото време да противодействаме успешно на престъпността, която е абсолютно установено, че когато гласуването е по този начин с хартия на бюлетина, много по-голяма активността на тези, които купуват гласове или по някакъв начин влияят на вота. Всъщност това ни дава шанс да успеем да заловим повече от тези хора, но със сигурност ще имаме много-много повече работа. И организацията, която е направена в МВР, независимо кой ще бъде министър на вътрешните работи, е системата да започне да работи с плана, който сме разписали от първия ден, в който се разпусне Народното събрание и се насрочи дата за провеждане на новите избори. С хартината бюлетина стават най-често тези покупродажби. Това не е мое мнение, то е установено. А разбрахте ли как става с хартината бюлетина, измамата на изборите? Знаем много от начините, по които става. Не бих искал да влизам в подробности. Един път вече направих една такава грешка и после лекичко си попречихме в работата след това. Знаем много добре. Направили сме пълен анализ на начина, по който са протекли изборите в последните години. Знаем къде са проблемните секции, знаем къде да очакваме най-много интервенции, знаем как се е оперирало с хартиените бюлетини преди да ги заместят машините. Аз лично съм категоричен, че машинният вод е много по-сигурен. Ние направихме необходимото да обезпечим тази сигурност. Това беше признато от международните наблюдатели. Не знам кое налагаше да се върнем към хартиената бюлетина, но тук МВР ще направи необходимото отново да обезпечи един сигурен вод и да елиминира възможно до минимум тези практики, но моите опасения са, че сега желаещите да влезат в този тип предизборни престъпни схеми ще бъдат много-много повече и това ще ни затрудни. Ще бъдат улеснени, вероятно, от хартиената бюлетина. При всички случаи са улеснени от хартиената бюлетина. Знаете, че там се проверяват резултатите. Една хартиена бюлетина позволява много лесно да се провери как човека, който е влезнал вътре в секцията, е гласувал. И за мен лично е необяснимо защо тези камери ще снимат бюлетините и резултатите, няма да снимат колко хора влизат в секцията, за да може после да се свири резултат. Как протича работата в секцията, не зад паравана. Работата в секцията. Но камерите ще стоят изключени до момента, в който започне броенето на бюлетините. Има време, предложете го това в парламента, още няколко дена ще работи. Повярвайте ми, смятате, повярвайте че това ми, ще допринесе за честността. Предлагал съм много неща в парламента, даже малко се уморих вече, защото малко от тях се възприемат. Или темповете, това е важно за честността на изборите. Ами вижте, важно, аз предложих да се измени и нека в частта борба с нелегална миграция. Не е изменен. Утре пак ще ми питат народните представители какво правим. Предложихме в ЕСП проект за изменение на закона за движение по пътищата, за да се справим с това бедствие, което ни залива. МВР не може само да се справи с всички кризи в държавата, ако другите държавни органи и институции не ни помагат.
Добре, говори ли президента Радев с вас да останете на поста си вътрешен министър? Не сме коментирали този въпрос и не мисля, че е редно. Ако съм заслужил доверие с действията си, предполагам, че ще остана. Ако не, вече преценката изцяло на президента. Вие лично нямате нищо против? Аз лично съм дошъл, за да подпомогна президента в това да се създадат изцяло нови условия в нашата държава и тя да тръгне най-сетне по този път, който очакваме години наред. Благодаря. Така че това беше задачата ми. Надявам се да съм изпълнил до някакъв. Благодаря за този разговор.